Това ли е комплексът за 1 100 000? Здравейте! Добре дошли в нашия хотел. Разполагаме с 8 двойни стаи, 2 студия, 1 апартамент с 2 спални, басейн и ресторант. Заповядайте! Заповядайте! Хотелът предлага отлични условия за провеждането на бизнес събития, обучение и тимбилдинг. Както виждате, мястото е страхотно за работен обяд или неформална среща с уникална гледка. Здравейте! Да, проверих датите. Само 15 е свободен. Както знаете, тази година организираме над 30 абитюренски бала, сватби, множество рождени дни и дори сме резервирани за другата година. Тук исках само да ти покажа, ще сложим цялата арка, ще мине с цветя. Тук може да сложим една колона с свещи. Добре, Иве, нещата вървят много добре тази година. Резервирани сме с доста събития. Очаквам още по-добри резултати за следващата. Ей, така е, 100 години мога да живея. Разбрах, че продавате хотел Чифлика. Имам интерес. Цената крайна ли? И вижте, трудно се разделям с комплекса, тъй като той ми генерира от 5 различни източника доход, който на база на цената, която съм определил, е около 10% възвръщаемост на годишна база. По-скоро крайна е цената и цената е 1 100 000 евро. А защо го продавате? Как защо? За да си купа Ферари.